Скъпи съграждани, скъпи старозагорци, в навечерието на светлият наш християнски великденски празник е една необходимост за всички нас да упоменем моментната проблематична тежка ситуация на цялото човечество, причинена от въпросния незнаен враг – коронавирус. Конфронтирани сме всички с непрекъснати новини по този въпрос, пак ще наблегна по цял свят на всички езици, това е основната тема. Въпрос, на който все още не може да се даде по-конкретен отговор, такъв не съществува. Изисква се огромно търпение, което по-типично за нас е, българите ние го имаме и винаги сме го имали. Това, на което обаче искам особено да наблегна, е преди всичко едно голямо възхищение от това, как България от самото начало до този момент успешно се справя с това да бъде ограничено разпространението на вируса. До този момент много по-успешно е това от известни европейски държави, това всички знаем. Българина никога не е бягал от трудности. Напротив, винаги точно тогава сме запрятали ръкави и открито и смело сме се заемали с преодоляване на съответния проблем. И в случая, вместо паника и една смесица от разсейка и страх, България наложи строга организация и налагане с дисциплина, самодисциплина, най-важното, сериозно отношение и чувство за отговорност от всеки гражданин, свидетели сме, че България е на прав път. Нещо, което ни изпълва всички с известна и трябва да ни изпълва с известна гордост. Стоим пред една неизвестност, но общият проблем в момента обединява хората от цял свят, без разлика на религии, националности, на партии и така нататък. Започваме да разделяме по-важното от по-неважното. Силата е в сплотеността, в единството. Това засилва вярата, тази вяра, че и в най-тежкия проблем винаги може да бъде преодолян. В името на известна голяма истина, а тя е в сърцата на всеки от нас, истина, към която ние се стремим винаги. Нека това огромно изпитание, което всички хора в момента изживяваме, да доведе до известно просветляване на съзнанието ни, именно за тази истина, за всеки от нас. Появява се именно тази причина, която ни заставя да се замислим върху нашия живот. Грешки правим всички, но чрез грешките ние се учим. И те водят правилния път да бъде намерен. Известно е, и историята го е доказала, че в името на всичко това и мисията на изкуството, на музиката, на нашия единствен по рода си фолклор, ценен от цял свят, че и на Луната, са били винаги храна, духовна храна за хората, която им е давала сила. За българина изкуството е било винаги светиня, вдъхновение и така сме опазили език, нрави, традиции и сме оформили лицето, облика на нашия народ. Сега сме пред светлите, свети, великденски празници. Нека тази година този празник да бъде още по-светъл. Нека светлината му да озари сърцата на хората и както вяра, упование и сила, така също да бъде изпълнен с оптимистичен и позитивен поглед, отправен винаги напред, въпреки изпитанията, в крайна сметка отправен към по-добро и светло бъдеще, вяра във всичко това да има.
В този период, в който съм особено близко до всички вас, искам да споделя, че с голяма радост бяхме запланували с ръководството на операта наскоро да посета отново, най-после, родна Стара Загора с осъществяване на международен майсторски клас с участие на млади оперни певци от цял свят. С заключителен концерт в Старозагорската опера, в която аз съм израсла. Обаче поради моментната ситуация, за съжаление, всички запланувани изяви се преместват, това всички знаете, за по-късни периоди. И искрено от сърце искам да вярвам, че ще можем този запланован проект да бъде осъществен още през тази година, а не да се протаква за бъдещи времена. И да вярвам също, че в този период ще има развой, положителен на моментната ситуация. И когато се видим, да се видим отново с усмихнати лица, с радост в сърцата за това, че се виждаме. Смисъл при всички вас, бъдете здрави, силни, с радост в сърцата, честит Велик ден, Христос воскресе! Ваша Анна Томова-Синтова.